Няма. Няма окордия, брат. Няма. Аз като ги гледам, го правят направо, ти казвам, идва да убият. Това е най-малкото. Толкова трябва да се ловиме за всичко. То ще си еве мамата. Айде, умната. Да. Приятна почивка. Бързай, баба. Под време няма. Добро утро, банда. Сега ще направим едно куче, да видим. Тия тук край няма. Нататък и така нататък. Ние сме. Cause I love your pretty smile, I love your needy style, I love to be able to see that you are glamorous from a mile. I love the way you look, I love the way you cook. I spend a lot of time watching your pictures on the Facebook. Cause I love to buy you flowers, I love our hot showers. I can watch you slipping for hours and hours. I love the way you dance, the way you shake that ass. But the thing I love the most is coming on your face. Suck it, bitch. Ей, къде си е? Какво става? На работа? Нали? Кога слуши камера, бе? Вчера? Това е яко GoPro, не? GoPro. Със здраве, бе. Това е важно в София, че си е бъл. Бате, служих се, защото всеки идиоти. Това е нормална цилата, аз отдалеч не скивах по номер. Айде, лека. Айде. Шантов гаден. Умия горе ли си? Дошли в военна академия. Това е военна академия. Харесва ли не?
Време е да си ходиме. Не му е лесно и на човека. Така. Ало. Това каска има. Перничанина. Най-лудо. Бързате. Те бързате.